нещо те интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС 13. Започваме! Пенчо Милков е преизбран за кмет на Русе. Кандидата на местна коалиция БСП за България спечели втори 4-годишен мандат, след като на балотажа се наложи убедително над Иван Иванов от ГЕРБ. При 100% обработени протоколи, Пенчо Милков е получил доверието на 17 662 избиратели, което прави 63% подкрепа от гласувалите на балотажа. За Иван Иванов пък са пуснали своя вод 8852 души или 31,58%. Още с нощи, след като стана ясно, че е преизбран за кмет, Пенчо Милков заяви, че ще направи всичко възможно, за да оправдае получената подкрепа. Удовлетворен съм от резултата, защото той е по-висок от резултата на предните избори и е постигнат в много по-трудна политическа обстановка за мен, защото беше срещу представители на две големи партии, най-големите в страната, които управляват и страната в момента. И реално считам, че това е персонална оценка към мен, на нашите съграждани, и това е огромна отговорност за мен, но се чувствам много силен от тази подкрепа. Пенчо Милков посочи и първите неща, на които ще обърне внимание веднага като встъпи в длъжност. Задължително преди зимата да можем максимално много да асфалтираме от града, защото има вече издадени строителни разрешения, има проекти и хората това го очакват. Както и предния път казах, другото много важно, което се изпуска от всички кандидати, е подготовката за зимната обстановка. Тя започна в община Русе в предния месец, така че това трябва да го проведем, защото дори да е била благосклонна зимата предните години, нищо не се знае. Пенчо Милков коментира и какво очаква от работата на администрацията с бъдещия общински съвет, където място намериха представители на 11 политически сили. Русенци са разумни. След като така са гласували, това е моя отговорност да се срещна с всички групи в общинския съвет и да направя възможно, всичко възможно, да работим с възможно най-широко представителство на тези групи. Нито един човек, нито една група няма да изключа. И ще търся обединяване около каузи и принципи, чел съм им програмите. Мисля, че всички говорим за сходни неща. По думите на Пенчо Милков, ще се наложат промени в екипа му през новия 4-годишен мандат. Новия кмет на Разград е Добрин Добрев. Той бе издигнат от инициативен комитет и подкрепен от местна коалиция БСП за България, както и от други партии и организации. Добрин Добрев спечели втория тур на изборите за кмет на общината с 8009 гласа или 54% от избирателите. Това сочат данните от 100% обработени протоколи. За другия кандидат Мирослав Гранчаров, издигнат от коалиция Продължаваме промяната Демократична България, са гласували 6374 души или 42,90%. 58% от упражнилите правото си на вод на балотажа. Новоизбраният кмет на Разград е юрист с натрупан опит в управлението на местната власт, като заместник кмет на общината и в работата си всички групи в Общинския съвет. Телевизия КИС 13 ще излъчи пряко първото заседание на местния парламент в Разград на 10 ноември от 13.30 часа. Божидар Борисов от ГЕРБ спечели третия си мандат като кмет на община Две могили. На втория тур той получи подкрепа от 2071 избиратели или 61,60% от гласувалите. Другия кандидат, който стигна до балотажа, Драгомир Драганов, издигнат от СДС, събра 1233 гласа, което прави 36,67% от жителите на общината, упражнили правото си на вод на втория тур. От подкрепилите един от двамата кандидати, 454 са предпочели да гласуват с машина, а 2850 с хартиена бюлетина. Вчера балотажи се проведоха и в три села в общината. В Могилино не се стигна до избор на кмет поради получени равни действителни гласове за двамата кандидати, Камен Раев от БСП за България и Анелия Александрова от Възраждане, за които са гласували по 39 избиратели, без нито един отбелязал не подкрепям никого. Решението на Общинската избирателна комисия подлежи на оспорване пред Административен съд Русе в 7-дневен срок. Предстои президента да насрочи дата за нови избори за кмет на село Могилино. Общинската избирателна комисия в Русе е била първата в страната, където е започнало обработването на протоколите и отчитането на изборен резултат. До последно имахме обаждане от секции за това, че излиза празна бюлетина или бюлетина с неясно съдържание. В последния момент, преди края на изборния ден, ЦИК
сметка обявиха, че бюлетините, които нямат печат, са действителни, както и други правила, свързани с... за машинните бюлетини, говорим само. Така че това създаде известен дискомфорт в комисиите. Деня на балотажа в Русе е протекал нормално, въпреки известни проблеми с машините и начина, по който се гласува. Това, което в момента затруднява колегите, е, че в протокола не е заложено сумарно изчисляване на данните между хартиените и машинните бюлетини. Те го правят като контрола, тъй като после изчислителите го изчисляват. И втория проблем е, че сравнително бързо минават при нас. Информационно обслужване са заложили малко компютри и там стават опашки. Недействителните бюлетини, намерени в избирателните кутии, са 216, а над 1500 русенци не са подкрепили нито един от двамата кандидати на балотажа. Изключително ниската избирателна активност на балотажа в Русе и липсата на сложност при попълването на протоколите напълни бързо спортната зала, където ОИК приемаше изборните книжа. Предния път нямахме проблеми, сега нямаме. И затова сме така сравнително в средата, че към края обикновено хората, които нямат проблеми с протоколите, си ги правят както трябва и закъсняват. Тия, които бързат, идват, задръстват кишетата и ние чакаме. Това е проблема. Сравнително бързо пристигнаха и от 67-ма секция, където временно имаха проблем с отпечатването на бюлетина от машината. По разпореждане на ЦИК се прие протокол на секционната избирателна комисия, с което позволихме на господавателя отново да направи по негов избор как да гласува. Той отново избра с машина да гласува, нямаше проблем. Други нередности не са регистрирани. В нашата секция, слава богу, нямахме проблем, нямали сме оплакване от избиратели, че е замазана бюлетината. Самите ние се убедихме в това. В повечето секции отчитат интерес към машините на втори тур, като на много места дори изпреварват гласуването с хартия на бюлетина. И ми направи впечатление, че повечето възрастни хора искаха с машина. Аз понеже бях до машината и им давах напътствия, за това казвам, че повече. Ами, може би искат да бъдат по-модерни ли, да знам и те, да, като внуците си. Въпрос на чест е, че могат да се справят с машините, защото нали всички говорят, че не могат. А те се оправят хората. Не сме помагали. То няма и как да помагаме, да, но примерно далеко там. Виж преглед, виж това, виж онова. Младите гласуваха с хартина бюлетина, което беше най-интересно. Необяснимо защо. Интересна истината, имаше млади, които посегнаха на хартиените бюлетини и възрастни, които посегнаха към... Не мога да определя възрастова граница. Навсякъде обаче отчита, че машините не са успели да върнат гражданите към избирателните урни между първи и втори тур. Това, което ни направи впечатление, е по-малкото избиратели на втори тур. Ако на първия бяха гласували близо 200 човека, сега гласуваха 150. Това ни е изненада, че избирателната активност беше много по-ниска и от първи тур. Много зле. От 800 човека, 137. По-малко гласуваха. Изобщо този път избирателната активност в Русе е на нула. Изчисленията показват, че избирателната активност на балотажа в Русе е била около 21%. До година се очаква брутен вътрешен продукт от 205 милиарда лева. Това обяви министъра на финансите Асен Василев. Той подчерта, че е заложена инфлация от 4,8% и ръст от 3,2%. Финалните параметри на бюджета зависят и от данъчните закони, които бяха приети на извънредно заседание на Министерски съвет. Асен Василев увери, че нулевата ставка за хляба и брашното остава до средата на 2024. Що се отнася до ставката на ресторантьори и хотели, получихме доста предложения от техните организации с това да се въведат посттерминали задължително във всички заведения 2, 3, 4 и 5 звезди, само най-малките да бъдат освободени, задължително се плащат заплатите по банков път в 2, 3, 4 и 5 звезди, да има минимални ставки за персонал, които са по-високи от минималната работна заплата, за най-ниско платените длъжности започват от 1000 лева и вървят съответно нагоре, което да изсветли трудовите доходи. Ако всичко това бъде прието, тогава 9% могат да останат като временна мярка, тъй като хазната ще събере
повече средства по този начин, отколкото през увеличение на данъка добавена стойност. Ако не бъде прието, поддържаме 20%. Тоест, там избора е на парламента дали да приеме пакета от изсветляване или да приеме 20%. Нещо също друго важно за за ресторантьорите, извинете, и заведенията за хранене. Всички, които са под 100 000 лева, минават на патентен данък, т.е. техните приходи от данък печалба ще отидат директно в общините, които така или иначе контролират и брой маси, и всичко останало. Така че по този начин общините ще имат един допълнителен източник на приход.